Всички съперенички в София ще са трудни. Турнирът е много силен. Много са силни състезателките, като вече съм играла срещу всички тях. Мисля, че ще бъде една интересна надпревара и нямам търпение да започне. Искам да покажа най-доброто от себе си. Разбира се, дойдох тук, за да играя в финала. Искам да я покажа най-добрия си тенис в София. Играла съм в групова фаза само при девойките в Русия, но сега ще го направя за първи път като професионалистка. Ще бъде много интересен и страхотен опит за мен. Била съм в София доста отдавна, когато бях на 14 години. Столицата ви доста се променила, много харесвам този град и България. Мисля, че прилича на Русия и ми е много приятно да бъда тук.